Ще отварям първото високоинтензивно пилата студио в България. Аз съм Марти, в бъдещето, снимам в настоящето и ще говоря за миналото. И точно сега ще разберете за какво говоря. Виждаш това клипче, тъй като е част от мнозината епизоди, свързани с поредицата как си правя студиото. След като намерих производители на машини, разбрах, че е задължително да се тренират с чорапи, които са противохлъзгащи. Съответно, намерих производители на чорапи, които да брандират моето лого върху чорапите, които ще може да си закупите в студиото за вашата безопасност. Само че тези машини чорапи, за да стигнат до България, трябваше да се занимавам и с спедиция. И после започнах да търся помещения, тъй като трябва някъде студиото да бъде направено, което беше много трудно. Даже не мога да повярвам, но най-накрая и тази работа е свършена. Започнах сама да си правя фронтенда на сайта, тъй като смятам, че ще е много по-лесно да го покажа на програмист, отколкото да му разкажа какво искам да бъде. Да си говоря с софтуери, които поддържат букинг системи, за да може да идвате на часовете. Да обикалям по държавните институции, било то агенцията на храните, за да мога да продавам напитки и храни, производители на стикери, на чаши, на подови настилки. И това не е края. Ще ви държа в течение, надявам се да ви бъде интересно и до следващото клипче.